И ако ни беше харесал, ще си ги носи на нас, а не да се бихме да ги слага. Двама има тук един, ама те извадихте нещо. Е, там преди те учат. Ама не. Здраве! Моти те още когато се точно беше. Аз не ме Опа, чуда бачка ти върнилка. Не знам усещам, че е видео, не е просто снимки. Guarda quanto tua figa sobre o posto. Como você tinha o seu tá por original. Quer dizer, uma boa que você quer Да. não dá. Телефон. Знаеш ли, става година. Много скъп бата, няма ти казвам как съм взел. Това е дело с връзки. 3G. 4G. Да, той не се занимава с губене. Айде, здраве, дружина. Я да видя. Да прави да звъни и си дам. То ще ви това са служил.